Healthy Weekend продължава и неделята ни става все по-красива. Знаете, че обичам да ви срещам с хора, които мотивират и чрез своя опит, своята упоритост и резултатите, които са постигнали, със сигурност могат да повлияят и на вас. Днес разговорът ни ще бъде с Славина Цветкова. Славина, здравей! Здравей! Много ми е приятно, че си тук. Благодаря ти, че успя между всички неща, които правиш, да правиш хората щастливи. И аз благодаря за поканата, Славена. Сега, за да обясня малко повече, днес ще си говорим за твоя труд, с който ти наистина правиш празниците, спомените и моментите на всеки един от нас, независимо дали са деца, дали е зрял човек, много по-запомнящи се. И наистина, когато един ден се връщаме към снимките, виждаме нещо много красиво, както това, което една много малка част от всичко, което правиш в Амарейн, нали така се казва да. Твоята агенция. Да, точно така. Преди да продължа, само да попитам, има ли някаква символика в името? Започнахме малко в обратен ред. Първо създадох логото, символите, АИМА, след което започнах да правя различни вариации с нейните букви. Доста време ми отне, докато логото за един ден беше готово. Името ми отне доста време, до един момент, в който просто казах Амарейн и си казах, това е моето. Да, наистина звучи много красиво. Хем нежно, хем силно. На мен да, така ми звучи. Малко на по-късен етап разбрах, че доста известен на арабски изпълнител е посветил цял албум, който се казва Амарейн. Тогава се поинтересувах малко повече, за да разбера какво точно значи. Оказа се, че няма точно значение, но символизира любовта между мъжа и жената или две луни, как се събират в една, в един кръг. Така че получило ми се. Определено, да, много красива да. Символика между да. Другото. И то случайно. Абсолютно. Това е част от декорите, които изработвате за различни събития, нали така? Точно така. Много често хората, когато кажем партия, агенция или нещо от този сорт, го свързват предимно с детски рождени дни или мероприятия, свързани около празниците на децата. А всъщност могат да се изработват декори за всякакъв вид партита, корпоративни празници на рождени дни, кръщанете, чакайте пак свързани с деца обикновено, въпреки че не само. Имате много такива, нали? Имаме, разбира се. Правиме цялостна организация и декорация за щастливи поводи. Без значение какви са те. А кой е повода, или хайде не повода, коя е декорацията, която си, винаги ще си спомниш като хем предизвикателство, хем после си била много щастлива с резултата? Има ли такава? Имаме една доста различна украса за събитие. Мога да разкажа историята. Да. Срещаме се с една дама, но не знаем какво събитие ще правиме и срещата започва така. Здравейте! Аз се развеждам. Много съм щастлива от този факт. Искам да започна една нова страница в моя живот по възможно най-красивия начин. Ние бяхме малко шокирани, обаче казахме супер, веднага. И запазихме малка зала в ресторант, само за нейните гости. На една маса отрупахме с цветя, свещи, получи се толкова уютно, приятно, че наистина се надявам живота на тази жена да е поел по възможно най-добрия начин и да е много удовлетворена. Аз съм сигурна, че точно така трябва да се случи, защото човек е с такава настройка и категорично си го подреди, защото има много хора, които си казват, аз искам това да ми случи, обаче не правят постъпки в конкретната посока. А това да си го организираш така, че наистина ти стане празнично и да го запомниш, е наистина една малка част от пътя, който ти започваш да вървиш. Абсолютно. Но ти избираш как да го подредиш. Да, даже ние точно това си говорихме с клиентите, след като с колегите, след като има момински партита, защото да няма и такива, просто още не сме стигнали точно как да ги кръстиме. Ами, аз абсолютно подкрепям идеята, на мен ми звучи пореден повод да празнуваш нещо и се чувстваш добре. Защо не, наистина. Има ли някаква мода или някакви, освен при детските рождени, знаем, те обикновено са свързани с филмчета, приказки, герои? Интересите на децата, да. А при по-големите има ли някаква вълна? Примерно сега тази година е модерно да се ползва или си какво, или се набляга на или си какъв вид декорация. Има ли такъв вид течения? Има тенденции и в тази сфера, както във всяка сфера на изкуството. Последните няколко години се налагат по-семплите, по-нежните, по-изчистените декори с по-малко елементи, но това само по себе си не означава, че конкретното събитие няма да бъде пишно, помпозно. Просто много внимателно се съчетават цветовете в една гама, да няма големи контрасти. А ти ли стоиш зад идеята на всеки един декор? Да. И колегите, разбира се. Заедно сътворяваме всичко, което се вижда. А откъде идва вдъхновението ти, примерно? Понеже
те малко ли много се повтарят? Не може да си неизчерпаем източник на идеи и в един момент все пак сигурно искаш да промениш малко, да внесеш нещо ново. Откъде ти идва вдъхновението да го правиш? Идеята на фирмата още от самото начало стартирахме с това да правим уникални декори, персонални за всеки клиент. 95% от декорите, които ние правиме, всичките са различни. Много малка част, малко по-късно ще кажа коя, се повтаря. И това е идеята, за да може всеки клиент, неговото събитие да е различно. Да не е като на братовчеда, приятеля и така други около него. Темите се раждат заедно в разговор с клиента и след което ние започваме работа по проекта. Тоест, как протича за хора, които, примерно, не са ползвали още този вид услуга? Как протича обикновено от началото да се извърви пътя, да стигнем там, да имаш един празник, който наистина да е обогатен с една много красива декорация? Първото нещо, което е много важно, това е темата. Ако клиента няма тема на събитието, в процес на разговора обсъждаме, даваме идеи, задаваме въпроси, за да получим повече информация за него, след което предлагаме варианти, той се спира на тема и започваме работа по проекта. Изготвя се графичен проект, който се изготвя от дизайнер, изпраща се превю, визуализация на проекта и след това продължава цялостната организация. Но тук искам да подчертая, че освен декорите, тези, които се виждат по снимките и цялата красота, зад едно събитие седи огромна организация. Ние съдействаме с избор на заведение, на сладкари, фотографии, видеозаснемане, диджей, всичко, от което има нужда, конкретното събитие, така че да изглежда по най-добрия начин. Тоест, може един човек примерно да се обади и да каже, вижте, аз детето ми примерно има рожден ден, на тази дата искаме да е на открито, примерно на закрито и имаме такава тема. Може ли вие да поемете организацията? Абсолютно. От А до Я. Така че по никакъв начин клиента да не е затруднен в това да мисли кой е добрия фотограф, към кои сладкари да се обърне, каква да е темата, къде да бъде разположена украсата. Всичко това поемаме ние като ангажимент, за да това е нашата работа. И ние сме добри в това, което правиме, за да се случват по най-добрия начин събитията.